А българския национал Мартин Минчев беше избран за играч на матча при победата на неговия Спарта Прага с 1-0 срещу Глазго Рейнджерс в друга среща от турнира Лига Европа. Чешкият им е воден от бившия тренер на Водогорец Павел Върба. Минчев започна като титуляр и изигра много силен матч, а в началните минути дори бе близо до гол, но не успя да се разпише. Единственото попадение бе дело на Давид Ханчко. Двубоят трябваше да се изиграе пред празни трибуни заради наказание на Спарта за расистски скандирания. Но със специално разрешение на УЕФА на стадиона бяха допуснати 10 879 деца, които подкрепяха своите любимци. Григор Дмитров се класира за четвърфиналите на тенис турнира.